които значи, да драги пишат. Телевизионни зрители, ако искате да забравяте къде ще загубите парите, обадете ми се и бъдете сигурни, че ги загубите. Ама ти сега се шегуваш, обаче това се изобщо не се шегувам. Само ще ти кажа, че тази шега ми костваше 2 години нерви, обаждане на военния прокурор, за да влезат квестори. Тези квестори Иляна Беновска, която участваше в тази банка, много добре знаеш, защото аз се чух скоро да говори по трасето. Извинявай, Иляна, че говоря така, но ти беше пиар на тази банка, която фалирана частна земеделска инвестиционна банка. И се наложи тогава, за да спаса парите си, аз съм ненужно откровен, отидах при господин Примянов в Червената централа, който те много се очудиха какво правят там, тъй като и котките в България знаят, че аз пеех против комунистите. Извинявайте, но колко нищо ново не казвам. Тайна ли? Ами тези пари не. Не помня колко бяха, само че помня, че бяха парите ми, които съм произвел през целия си живот и ги сложих в Raiffeisen Bank Centrum в Берлин. И няма да казвам други имена, само си спомня, че ме накараха да ги вкарам в тази банка. Кой те накара да ги вкараш? Е, да не говоря. Ама просто защо мои приятели. По-висока лихва? Не, ма глупости. Какви лихви? Ето сега в момента и в тази банка. Е, добре, измъкна ли тази банка, знаеш каква лихва има? Аз ще говоря едно към едно. Ама дай, ще стигнем и до тази банка. Тази новата банка. Да довършим историята. Само да завърша една история. У нас история в един момент се оказа, че по същия начин сценарий е един и същ. Моето уважение и моята тотална аматьорщина в банковото дело, но има някакви неща, които се повтарят и които малумен да си космонавт, да си певец и шлосер, викаш, бе чакай, бе, започва да си задаваш едни странни въпроси. Отново нямаше досиета, отново не се пускаха квестори, сега поне ги пуснаха тези квестори, колко са били коректни. Ама спаси ли тогава парите си? Това е въпрос. Спасих. Благодаря на Премянов ли? Ти още не си беше известен, извинявай, си бил нероден, само се сещам, че аз... бил съм роден. Бил съм роден и съм бил ученик, вероятно, да. И си спомням, че раздадах пари на Татяна Лолова, на Стоянка Мутафова, на Национална телевизия, половината говорители. Всичките тези 30 няколко вложители се стъпанчиха в нотарията и те унемяха, като видях целият този персонал, на който аз давам парите, за да могат да бъдат сложени до този минимум, който мога да ги получа. И после отново те ми ги прехвърляха, за да може аз отново да ги получа. Ама кой ти съдейства тогава? Никой не би се взел. Аз просто разбрах. Това е ноу-хау. Аз това, обяснявам в и съм благодарен на, хората, на господин Премянов. Ето, аз не съм комунист и никога няма да бъда. Не, аз съм го изпяла Кирил Маричков, но и това важи и за мене. Но господин Премянов беше така коректен да извика в партийната централа господин Дунев, ако не знае Беновска тази малка подробност. Ама защо споменаш момент, толкова Беновска? Защото тя участваше в фалита на тая банка. Кой да знае? Майка ти или аз? Сега ще иска право на отговор другата седмица. Да иска? Да, обаче я ще дойда тук и ще докарам и Премянов. Добре, добре. И само ще кажа на нещо друго. Аз не обвинявам нея дали тя е фалирала. Тя участва, тя вътре знае какво се е случило. Тя знае рецептата. Ама не може си да участва. Чакай само секунди, и слушаме малко. И в един момент господин Премянов извика Дунев и му каза, ти платил ли си еди какъв си лиценз? Те имате ни понятие, като аз съм неграмотен. Външен лиценз, вътрешен лиценз, той каза не. Значи тази банка е фалирала, благодаря. Аз знаех, че трябва да го извърша и само след 5 дена, пак във въпросния петък, тази банка в 12 часа беше първата банка с Кристал банк, която фалира. Обаче ти си получи парите. Да, след 2 години тормоз, след вкарване и ходене по мъките да ходиш да вкараш квестори, които те квестори ги изхвърлят сега... от банката. Чуваш ли ме добре? Изхвърлят ги от банката квесторите. А сега? Каква е сега ситуацията? Сега не знам каква е ситуацията. Ако знам каква е,